много често хапваме нещо, си казваме, подуми се корема, защото аз ядох лоша храна. Но корема не се е подул, защото сме яли физически некачествена храна толкова, колкото защото в тази храна е имало някаква енергия, най-често свързана с човека, който е създал тази храна. И всъщност, наистина е така. Причините за заболяванията не са физически. Те до някъде допринасят. Да, те са фактор. Нали? И геопатогенните облъчвания. Примерно при хората, които са болни от рак, това също е един от факторите, които отключват болестта. Но първопричината не е там. Когато организмът е създаден наистина като съвършена самолекуваща се система, когато е чист, говоря за енергийно чистота. Когато ти нямаш негатив, ти си енергийно чист. Но когато си привлякал този негатив, ако отиде в физическото тяло в някой орган, този орган отслабва енергийно. И тогава там, вследствие на физическите неща, които почват да се натрупват там, просто защото там е слабото местенце на организма. И тогава хората казват, еди коя си бактерия ме е разболяла. Не, тя е последствие на това, че ти енергийно си отслабил организма си чрез твоите постъпки. Най-често делата са тези, които дай лошите мисли и чувства, но когато говорим за грехове, това основно са лоши дела, които са накърнили и други хора.